Ученици, днес ще започнем часа по родинознание по малко по-различен начин. На дъската виждате една кръстословица. В нея се крият думи, които вече сме учили, свързани с природата, растенията, празниците и животните. Ще ви чета въпросите един по един. Вие ще ми казвате отговорите, а аз ще попълвам на дъската. Ако някой не е сигурен в отговора, ще помагаме заедно с подсказки и примери. Всеки верен отговор ще ни приближи до разкриване на скритата дума в кръстословицата. Коя е скритата дума в кръстословицата, ученици? Правилно! Скритата дума в кръстословицата е природа. Браво, ученици! Мислех, че някои думи ще ви затруднят, но вие ме изненадахте. След правилното решаване на кръстословицата, получихме думата природа. Това е нашата нова тема. Запишете заглавието й в тетрадките си. Природа. Знаете ли, че природата е навсякъде около нас? Тя е всичко, което ни заобикаля и не е създадено от човек. В природата има живи организми и неживи обекти. В този урок ще се запознаем с природата около нас, ще научим какво включва неживата и живата природа, за връзката между тях и как ние можем да навредим или да се грижим за нея. Запишете първа точка от нашия план на урок – природа. Погледнете внимателно илюстрацията във вашето учебник на страница 24. Какво виждате около децата, които тичат навън? Да, ученици, това е природата. Всичко, което ни заобикаля и не е създадено от човек. Сега нека изборим заедно представителите на природата, които виждаме на картинката. Кой ще започне? Отлично се справихте. Искам сега да ви попитам. Можем ли да кажем, че къщата и мостът са част от природата? Точно така, не можем, защото те са създадени от човек. Ученици, можете ли да ми кажете едно нещо от природата, което обичате? Чудесно. Виждам, че обичате различни неща от природата. Някои са живи като пеперудите и цветята, а други не живи като морето, звездите и планината. В света около нас има вещи, създадени от човек, но и обекти са творени от природата. Деца, когато излезем навън, какво виждаме около нас? Точно така. Слънце, небе, камъни, трева, птици и цветя, хора. Но дали всички тези неща са еднакви? Нека разберем. Запишете в тетрадката си втора точка. Жива и нежива природа. На дъската виждате таблица с две колони. Природата се дели на жива природа и нежива природа. Първата колона, живата природа, това са хората, растенията и животните. Те растат, дишат и се хранят. Хората растем от бебета до възрастни, растенията се хранят чрез корените си, животните дишат, кучето си поема въздух, нали деца? В другата колона са неща, които не растат, не дишат и не се хранят. Те са част от неживата природа. Слънцето, въздуха, водата, почвата, планетите, пясъка. Слънцето ни топли, но не расте, не диша и не се храни. Водата не расте и не диша, но е нужна за живите същества. Въздухът не е жив, но всички го дишаме. Почвата не расте и не се храни, но храни растенията. Запомнете, ученици, че живата природа се движи, расте и се променя. Неживата природа не се променя сама, но помага на живата да живее.
Растенията не могат да съществуват без почва, светлина и топлина, без вода. Погледнете в учебника си на страница 24 долу и ми кажете, какво виждате на картинките? Кои от тези неща се движат, растат или се хранят? А кои неща не се движат сами, но са важни за живота? Може ли мечката да живее без пещерата, а еленът без водата? Какво ни показват тези картинки? Могат ли живите същества да живеят без неживите? Правилно, живата природа не може да съществува без неживата. Сега ще изиграем една забавна игра, която се казва "Сортирай правилно". Ще ви дам картинки, свързани с природата. Дърво, мече, човек, слънце, планина, облак, вода. Вашата задача е да решите това, което държите, живо ли е или неживо. Ще излизате един по един и ще поставяте картинките си в една от двете кошници. Жива природа или не жива природа. Да си припомним, за живата природа казахме, че тя расте, диша и се храни. За неживата природа казахме, че тя не расте, не се движи и не се храни. След поставянето на вашата картинка, искам от вас да обясните пред другите ученици, защо мислите, че изображението на вашата картинка се съотнася към живата или защо то се съотнася към неживата природа. Искам да чуя вашето обяснение кратко. Браво, ученици, справяйте се чудесно с играта. Запишете в тетрадките си трета точка от плана на урока. Връзка между нежива и жива природа. Нека погледнем двете картинки във вашите учебници на страница 25. Какво виждате на първата картинка? А какво виждате във втората картинка? Сега нека помислим, деца, според вас, какво би станало, ако няма слънце? А ако няма вода или въздух? Точно така. Без слънце, вода и въздух растенията няма да могат да растат, животните няма да могат да дишат, а хората няма да могат да живеят. Неживата природа помага на живата. Въобще животът на планетата Земя би бил невъзможен без топлината от Слънцето, въздуха и водата. Ще ви покажа едно доказателство за това, че растенията не могат да съществуват без светлина и топлина, чрез опита с стайното растение. Ако поставим саксийно растение в тъмен шкаф и го оставим там за една седмица, после проверим какво се е случило с него, знаете ли какво ще видим? Растението ще е загубило наситения си цвят, а стъблата му ще са се издължили и изтънели. Можете да направите този опит у дома и сами да наблюдавате как се променя растението без светлина. Вече видяхме как неживата природа, слънцето, въздухът, водата и почвата помагат на живата природа да съществува. Деца, да видим сега как ще изпълните следващата задача. Постави думите на правилното място в текста. За да съществува живата природа, трябва да са налице важни условия. От слънцето се получават кое, деца? Светлина и топлина. За дишането е необходим въздух или вода? Въздух. За поддържане на живота и отоляване на жаждата ни служи вода. Да проверим. Правилно сте поставили. Браво, ученици!
Ученици, живата природа, това сме ние, животните и растенията. Ние можем да променяме и да влияем върху живата природа. Виждате ли колите и димът? Това е лошо за въздуха. Когато има много пушек, животните и хората трудно дишат. Това е пример как човекът вреди на природата. Ученици, как можем да помогнем въздухът да бъде по-чист? Точно така. На следващата картинка какво виждаме? Виждаме как хората засаждат дръвчета. Те копаят с лопати, поливат с лейка и се грижат за природата. Това е добър пример как човек може да помага на живата природа, на растенията. Деца, ако засадим дърво в училище, какво ще се промени? Точно така. Погледнете на картинката как птицата лети свободно. Но ако няма дървета или чиста вода, тя няма къде да живее. Човекът трябва да пази местата, където живеят животните. Човекът като част от живата природа има най-голямо влияние. Запомнете, понякога това е добро или лошо. Можете ли да ми дадете примери за това как можем да помогнем на природата да бъде чиста и по-красива? Правилно. Когато засаждаме дървета, почистваме замърсени места, изхвърляме боклука си на правилното място, пестим водата, ходим пеша или с колело, използваме по-малко коли, така помагаме на природата. Но понякога влиянието на човека е лошо. Когато хвърляме боклуците си, замърсяваме реките, унищожаваме горите и замърсяваме въздухът с коли и фабрики. Важно е да знаем, че всяко наше действие има значение. Нека избираме доброто и да се грижим за природата, тя ни дава живот. Сега отворете учебната си тетрадка на страница 13. Там ще работите самостоятелно. Внимавайте какво се изисква от вас. Да отцветите в картинката само представителите на природата. Да обобщим, ученици. Днес какво научихме? Че природата се дели на жива и на нежива природа. Че живата природа включва всички същества, които растат, дишат и се хранят. Това са растенията, животните и хората. Неживата природа е всичко, което не расте и не се движи само, като въздуха и водата, почвата и пясъка, скалите, слънцето и планетите. И живата и неживата природа са важни и работят заедно, за да направят света около нас по-красив. Припомнихме си, че без светлина растенията не растат, без въздух животните не дишат, без вода няма живот. Вече видяхме как неживата природа, слънцето, въздухът, почвата и водата помагат на живата природа да съществува. Помислете какво вие самите можете да направите, за да запазите природата у дома, в училище и навън. Ученици, днес работихте много добре. Показахте, че разбирате как живата и неживата природа си влияят и как човекът може да помага или да вреди на природата. Радвам се, че споделихте свои примери и идеи. Това показва, че се замисляте и се грижите за света около вас. Запишете в тетрадките си за домашна работа. В учебната тетрадка страница 13, второ и трето упражнение. Ученици, благодаря ви! Справихте се отлично!